Всички наши ревюта са направени от гледната точка на обикновен потребител, в този случай моята гледна точка. Сайтовете, които оценяваме, нямат участие в ревютата и не могат да контролират каква е нашата оценка. Напълно свободни сме да кажем каквото мислим. За повече информация, вижте пълното ревю на bookmaker-ratings.bg. Как може да изтеглите вашите средства от сметката си в букмейкера Bet365? В началото ви напомням, че за целта трябва да сте завършили процеса по верификация по вашата сметка. Нещо, което за ваше улеснение е добре да направите още при регистрацията. А как да се регистрирате и верифицирате профила, ви казах в друго видео в канала на Bookmaker Rating в YouTube. В предишно наше видео ви запознах с методите на депозит в Bet365. Тях може да откриете, когато отидете горе в дясно, когато сте онлайн във вашия профил. След това натиснете мястото за депозит и виждате всички методи за депозит, с които разполагате. Важно е да знаете, че при отваряне на нова сметка и първи депозит може да изберете един от двата начални бонуса, които се полагат на всеки нов играч. Начален бонус за спорт в размер на 100% до 100 лева или начален бонус за казино, който е в размер на безплатни завъртания за казино игрите. Ако искате да вземете начален бонус, съветът ми е да депозирате или с кредитна и дебитна карта, или да направите първия си депозит с банков трансфер. С тези два метода може да вземете началния бонус за нов играч. С останалите методи ePay, Skrill, OneTap, NetTeller, PaySafeCard и други не може да вземете началния бонус за нов играч. А сега нека да преминем към методите на тегляне, с които може да изтеглите пари от вашата сметка. Отивате на тегления и тук може да видите абсолютно всички методи за тегления. Те са дебитна карта, кредитна карта, банков трансфер, Skrill, NetTeller и PaySafeCard. Важно, във вашия профил, когато отидете на банка, след това заявите тегляне, ще видите само методите на тегляне, с които вече сте депозирали. Тоест, ще имате един вид отключени методи за тегляне само с този метод, с който вече сте направили вашия депозит. Например, с дебитна карта депозирате 30 лева, но ако искате да изтеглите парите чрез портфейла си в Skrill, тогава вие трябва да депозирате сума с Skrill, за да може да отключите теглянето си и към онлайн портфейла. И нещо много важно. При всеки първи депозит с нов метод, например, избирате да депозирате с Skrill, NetTeller или PaySafeCard. И след това, ако искате да изтеглите пари с този метод, трябва да разиграете напълно депозираната сума преди да заявите тегляне с въпросния метод. Тоест, ако сте депозирали с карта, но след това депозирате с Skrill или NetTeller и искате да изтеглите парите си с тези два метода, с Skrill или NetTeller, трябва да разиграете напълно вашата депозирана сума с този метод, за да може да заявите тегляне. При повторни депозити вече с тези методи, подобно разиграване не се изисква. Как се тегли с кредитна или дебитна карта, например? Показвам ви тук. Отивате на тегляне, след това имате отключения метод, който ви казах, че е в случая с дебитна карта. Въвеждате IBAN, SWIFT кода, минималната сума за тегляне, въвеждате я, след това въвеждате паролата, натискате тегляне и сте готови. Това е ако теглите с банкова карта. А когато искате да изтеглите с други методи, тук може да намерите информация за абсолютно всички методи. За дебитна карта виждате минималното работно време, в което парите ще бъдат 5 работни дни, минималната сума е 10 лева, максималната 50 000 лева. Така може да намерите информация за всеки един от отделните методи. За банков трансфер отнема между 1 и 3 работни дни, минимума е 75 лева, но максимума е 200 000 лева. Ето с Skrill, тук всички подробности, ето с NetTeller и накрая ето и с PaySafeCard. Това са всички методи за тегляне, с които може да изтеглите пари от сметката си в Bet365. Довиждане! Здравейте! Ето как може да изтеглите вашите средства от сметката си в букмейкера Bet365. В началото ви напомням, че за целта трябва да сте завършили процеса по верификация на вашата сметка. Нещо, което за ваше улеснение е добре да направите още при регистрацията. А как да се регистрирате и да верифицирате профила си, ви казах в друго наше видео в канала на Bookmaker Rating в YouTube. В предишно наше видео ви запознах с методите на депозит в Bet365. Те се намират в горния десен ъгъл, откъдето може да видите абсолютно всички методи на депозит. Важно е да знаете, че при отваряне на нова сметка и първи депозит може да изберете един от двата начални бонуса, които се полагат на всеки нов играч.
начален бонус за спорт в размер на 100% за 100, до 100 лева или началния бонус за казино, който е в размер на безплатни завъртания за казино игрите. Ако искате да вземете един от двата начални бонуса, съветът ми е да направите първия си депозит с кредитна или дебитна карта или с банков трансфер. С тези два метода за депозит може да вземете един от двата начални бонуса. С останалите методи не може да вземете началния бонус, имайте го предвид. А сега да се върнем към методите на депозит. Ето ги и тях. Те са с дебитна, кредитна карта, банков трансфер, Skrill, NetTeller и PaySafeCard. Важно! Във вашия профил, след като отидете на раздел банка, ще видите в подраздел тегляне само методите на тегляне, с които сте депозирали до момента. Тоест, вие може да теглите само с метода, с който сте направили последния си депозит. Например, с дебитна карта депозирате 30 лева, но искате ли стеглите пари чрез портфейла си в Skrill. Това ще бъде възможно само единствено, ако депозирате сума и с Skrill. Така вие ще отключите теглянето си и към онлайн портфейла. И още нещо важно. При всеки първи депозит с нов метод, трябва да разиграете напълно депозираната сума преди да заявите тегляне с въпросния метод. Тоест, ако сте депозирали, например, с банкова карта, след това решите да депозирате с Skrill или, например, с NetTeller и решите да заявите тегляне с Skrill или с NetTeller. Трябва да разиграете сумата, която сте депозирали с Skrill или с NetTeller напълно само веднъж, за да може да заявите тегляне с един от тези методи. Трябва да знаете, че след като вече сте направили по един такъв депозит и е по едно разиграване, след това при повторен депозит с някои от тези методи, такова разиграване не се изисква. Докато не решите да прибавите и още някакъв нов метод на депозит, с който решите да захраните вашата сметка. При първи такъв депозит с нов метод отново подлежи на едно цяло пълно разиграване. А как се тегли с дебитна и кредитна карта, може да прочетете тук всички подробности. Ето подробностите за дебитна, кредитна, както за банков трансфер, така за Skrill. Тук може да видите подробности за NetTeller, както и за PaySafeCard. За всеки метод виждате за какъв срок парите ще бъдат при вас. От 12 часа с NetTeller, 24 часа е с Skrill и PaySafeCard, до между 1 и 5 работни дни с дебитната и кредитната карта. Минималната сума за тегляне варира между 10 и 75 лева, тя е такава при банковия трансфер, а максималната сума за тегляне е доста голям порядък, между 4000 лева за PaySafeCard и внушителните 200 000 лева с банков трансфер. Самото тегляне се осъществява след като отидете в вашия профил на банка, след това заявите тегляне, след това попълните името на вашата банка, адрес, клон на банка, след това IBAN-а, въведете сумата за тегляне, както ви казах, с карта е 75 лева, въвеждате паролата си, натискате бутон тегляне и сте готови. Това е всичко, това са всички методи за тегляне с Bet365. Пожелавам ви успех!